Кучетата са очарователни, но трябва да признаем, че правят някои абсолютно съмнителни неща. Например, защо ядат трева изведнъж? Сякаш е любимата им храна на планетата. Хората винаги казват, че го правят, защото им е гадно, но наистина ли това е обяснението? И да не говорим за тяхната обсесия да миришат задници навсякъде, където отидат, нещо, което винаги ни поставя в неудобни ситуации, когато ги разхождаме из парка. Това ли е само странно поведение, специфично за кучетата? Или всъщност се крие нещо много по-интересно тук? В това видео ще ти обясня всички тези бизарни поведения и ще ти помогна да разбереш наистина най-странните навици на твоето куче. Сега нека започнем с нещо, което изглежда сладко на пръв поглед, но те оставя с въпросителни. Защо точно те захапва кучето ти? Може да мислиш, че просто се играе и толкова, но реалността е, че се случва много повече, отколкото изглежда на повърхността. Кучетата всъщност захапват, за да покажат привързаност. Почти като да ти дават целувка на любовта, само че в тяхната кучешка версия. Това е навик, който им е останал от периода, когато са били малки кученца и са използвали лекото захапване, за да се свържат емоционално с братята си от легалото. Знаеш ли, когато виждаш кученца как си играят помежду си и сякаш се хапят взаимно, но никога не е нещо насилствено. Точно същата техника използват и когато искат да ти покажат, че държат на теб. Понякога обаче това захапване е ясен знак за ентусиазъм, особено когато са абсолютно завладени от щастието да те видят. Но ако забележиш, че кучето ти захапва прекалено много, вече не става въпрос за проста любов, а може да означава, че е тревожно или свръхстимулирано от това, което се случва около него. Някои кучета дори го правят, защото им никнат зъби, особено по-младите, които преминават през тази неприятна фаза, когато венците постоянно ги болят. Ключът за разбиране точно какво искат да кажат е внимателно да наблюдаваш езика на тялото им. Щастливо куче, което се въргаля и изглежда спокойно, вероятно е просто чиста любов. Твърдо, настойчиво захапване с напрегнато тяло, тогава може да става въпрос за стрес или дискомфорт. Ако е втория вариант, предлагането на специално проектирана за тях играчка за дъвчене може да помогне огромно да пренасочиш този навик в по-добра посока. Друго абсолютно популярно нещо, което кучетата правят и което ни оставя всички объркани, е да дъвчат трева, сякаш са крави, които спокойно пасат. Вероятно си чувал този стар мит, че ядат трева, защото им е гадно на стомаха и искат да повърнат, нали? Едно проучване, направено от изследователи, откри нещо доста изненадващо. По-малко от 10% от кучетата всъщност повръщат, след като изядат трева. Така че, ако не е заради това, тогава каква е работата? Реалността е, че на някои кучета просто им харесва вкусът или текстурата на тревата, точно както на нас ни харесват определени храни, без да знаем точно защо. На други им харесва, защото им е страшно скучно и искат да правят нещо, каквото и да е, за да убият времето. Може да се опитват да добавят фибри в диетата си, ако инстинктивно чувстват, че имат нужда. Защото в дивата природа псетата ядат растения по абсолютно естествен начин. Така че твоето куче просто следва древен инстинкт, който е дълбоко кодиран в ДНК-то му. Някои експерти дори предполагат, че това помага за храносмилането и регулира храносмилателната им система по начин, който дори те не разбират напълно още. Така че, ако не яде трева по обсесивен начин или не му става постоянно лошо от нея, обикновено няма абсолютно нищо за притеснение. Само се увери, че не дъвче на мурави, които са били третирани с химикали, защото те наистина могат да бъдат опасни и токсични за тях. След това има това интересно движение, което вероятно си забелязвал безброй пъти. Кучето ти те вижда, след като си бил навън и веднага се проточва напълно, сякаш току-що се е събудило от дълъг сън от 1 месец. Но познай какво? Не е просто произволно протягане без смисъл. Това поведение всъщност се нарича поздравително протягане или игриво протягане на кучешки език. Кучетата използват езика на тялото, за да комуникират ентусиазъм и привързаност по начин, който ние, хората, едва започваме да разбираме наистина. И това протягане
е точно техният специален начин да кажат: «Хей, страшно ми липсваше и съм супер щастлив, че те виждам отново». Това е и директна покана да взаимодействаш с тях, да играеш или дори просто да прекараш време заедно на дивана. Ако кучето ти прави това протягане буквално всеки път, когато стигнеш у дома, това е невероятно добър знак. Означава, че се чувства напълно комфортно и изключително щастливо в твоето присъствие, което е точно това, което искаш да чуеш като собственик на куче. Някои кучета го правят просто за да релаксират мускулите си, след като са лежали в една позиция прекалено дълго. Но когато това протягане идва комбинирано с бързо махане на опашката и напълно щастливи очи, които блестят, тогава това е чиста и проста любов, без никакво съмнение. Друго поведение, което собствениците на кучета наблюдават често и което изглежда странно на пръв поглед, е когато техният малък им носи постоянно играчки, дори в моменти, когато абсолютно никой не е искал това. Защо правят това? Обяснението е доста интересно. В дивата природа кучетата носят храна обратно на стадото си като фундаментален начин да споделят ресурси и да укрепят социалните връзки в групата. Твоето домашно куче прави практически много по-мека и по-одомашнена версия на този дълбок древен инстинкт, показвайки ти с това, че те цени огромно и те смята за част от стадото си. Някои кучета използват това специфично поведение като начин да търсят внимание или похвала от теб, защото знаят, че обикновено реагираш положително. Ако остави играчка директно в скута ти и после те гледа точно в очите с тези големи и изразителни очи, това е техният ясен начин да кажат: «Хей, виж каква супер готина вещ имам тук. Хайде да направим нещо забавно заедно сега». И честно казано, понякога са просто горди с любимата си играчка и искат да ти я покажат точно, както малко дете идва, развълнувано да покаже на родителя рисунката, която току-що е завършило. Така че, дори да си заед със своите неща и имаш 1000 неща за правене, отдели няколко секунди да им кажеш: «Малко, браво, как е страхотно!» И виж как опашката им се маха от чиста радост. Ще ти благодарят за това. Сега нека поговорим за нещо, което е доста неудобно, когато се случи, особено пред гости. Защо кучетата си дърпат задника по пода или по килима? Може да изглежда супер забавно първия път, когато видиш такова нещо и вероятно ще се разсмееш, но всъщност обикновено е доста ясен знак, че нещо не е наред с тях. Според една американска ветеринарна асоциация, която е изучавала това поведение, дърпането на задника често е причинено от някои дразнещи или проблематични анални жлези. Тези малки жлези, които се намират близо до задната част на кучето, могат да се запушат доста лесно, правейки ги изключително неудобни и досадени. Кучето ти се дърпа ефективно по пода, за да се опита със сила да облегчи сърбежа или неприятното налягане оттам. Чревни паразити, различни алергии към храна или към околната среда, или дори задник, който просто е мръсен, след като са се изправили. Всички те могат да причинят същото неприятно поведение. Ако забележиш, че малкият ти се дърпа често и постоянно, най-добрата идея е да го заведеш възможно най-бързо при ветеринар за консултация. В някои доста чести случаи може да е необходимо лекарят да изцеди аналните жлези, т.е. да ги изпразни ръчно. Да, знам, че звучи абсолютно отвратително и не е нещо приятно, за което да се мисли, но не се притеснявай прекалено, защото това е невероятно често срещан проблем при кучетата и бърза визита при ветеринаря обикновенно го решава напълно. Само може да се опиташ да го държиш далеч от скъпия бял килим, докато решиш проблема окончателно. След това има този дълъг и интензивен поглед, който те кара да се чудиш какво по дяволите мисли кучето. Хващал ли си някога кучето си просто да стои неподвижно и да те гледа директно наистина, гледайки сякаш се опитва да ти прочете душата? Не е случайно или безсмислено, както би изглеждало. Кучетата се взират в собствениците си, за да комуникират много различни неща. Било то, че искат да поискат храна, било, че искат да играят, или просто те обичат от цялото си кучешко сърце. Едно супер интересно проучване, направено от изследователи от един университет в Унгария, откри нещо fascinating,
Когато кучетата гледат директно собствениците си по продължителен начин, се освобождава в мозъка и на двамата окситоцин, който е точно същият мощен хормон, който укрепва дълбоките емоционални връзки между хората. Така че по някакъв доста буквален начин, дългият поглед на кучето ти е като голямо и силно безмълвно "обичам те", без думи. Понякога се опитват и да ти прочетат емоциите и настроението, защото са невероятно емпатични. Кучетата са се доказали като абсолютни експерти в четенето и интерпретирането на човешките изражения на лицето. Много по-добри, отколкото някога сме си представяли. И хайде да бъдем честни. Да, понякога те гледат точно така, защото чакат с надежда да изпуснеш малко храна от масата. Както и да е, когато малкият ти фиксира погледа си директно в очите ти, ефективно създава мощна емоционална връзка между вас, двамата. И честно казано, е доста сладко и емоционално, когато мислиш за това. Друго абсолютно странно, но изненадващо често поведение е настойчивото лизане на краката ти. Може да те гаделичка неприятно или дори да се чувства направо отвратително, в зависимост от колко чувствителен си. Но всъщност има доста ясна биологична причина за това поведение. Кучетата използват лизането като основен метод да покажат подчинение и привързаност към тези от стадото си. И ти си лидерът на стадото. Краката ти също са абсолютно пълни с пот и сол, които се натрупват там през деня. И изненадващо, на някои кучета просто им харесва соления и интензивен вкус, отвратителен по нашите човешки стандарти, може би, но за тях е като интересна закуска, която могат да лижат безкрайно. Освен това, лизането освобождава в мозъка им мощни ендорфини, които са хормони на щастието, карайки ги да се чувстват изключително спокойни и отпуснати, докато правят това. Ако кучето ти прави точно това веднага след като се прибереш от работа или от училище, може да е абсолютно техният специфичен начин да кажат: "Страшно ми, липсваше и съм толкова щастлив, че най-накрая си се прибрал вкъщи." Някои кучета го правят и от навик, формиран с времето, или от хронична скука, когато нямат нищо по-интересно да правят. Ако изобщо не ти харесва това поведение и те дразни, просто пренасочи вниманието им с привлекателна играчка за дъвчене или с нещо друго интересно. Но ако честно не те притеснява и ти харесва, тогава поздравления. Практически имаш безплатен спа, салон за крака, вграден в къщата, функционален 24 часа в денонощието. Накрая, нека стигнем до абсолютно най-неудобното поведение, което ни поставя всички в неловки ситуации на обществени места. Защо кучетата настояват да ти мирисат задника или задника на други напълно непознати хора? Не го правят само за да направят социалните взаимодействия невероятно странни и неудобни за всички инволвд, въпреки че сигурно така изглежда. Според някои доста детайлни изследвания, направени от американски изследователи в специализиран център за изучаване на химичните сетива при животните, кучетата всъщност имат супер специализиран орган, наречен Якобсонов орган или вомероназален орган. Този удивителен орган им помага да събират невероятно детайлна и сложна информация директно от миризми, които ние дори не можем да засечем. Твоето човешко тяло постоянно освобождава феромони от потните жлези, разпределени навсякъде, но особено в концентрирани зони, като подмишниците и там долу в интимната зона. За кучетата с техния супер развит обонятелен усет, миризането на задниците на другите е буквално като четенето на детайлна и пълна биография за съответния човек. Могат да кажат моментално дали си стресиран или отпуснат в този момент какво точно си ял преди няколко часа и дори точното ти настроение от този прецизен момент. Това е практически техният естествен и инстинктивен начин да се ръкуват и да се запознават в кучешкия свят. Така че да, супер неудобно е за нас, цивилизованите хора, и ни кара да се чувстваме неудобно на обществени места, но за твоето напълно невинно куче е просто част от фундаменталните кучешки добри маниери и нормалния социален протокол. Може да се опиташ просто да го пренасочиш внимателно и тактично към нещо по-малко, как да го кажа лично и инвазивно. Предложи му нещо интересно за миризане или нова играчка, която да му привлече вниманието и евентуално ще се научи, че има и други,
по-социално приемливи начини да поздравява хората.